И здравейте хора, аз съм Димитрина и днес ще ви покажа как се свалите Майнкрафт. Отивате в Chrome, така, пишете Aptoide, и ето, натискате най-първото, Install Aptoide, ще си върна, натискате го Install Aptoide. Така. Теглите си го. Така. Ще трябва да изчакам. Ще се върна, когато вече съм го изтеглила. И да, хора, изтеглих си го. Ето го. Ще ви се покажа това. Натискате го и пишете Minecraft. Ето. Minecraft. И натискате тази Minecraft и я теглите. И да, хора, надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, дайте хент нагоре и не забравяйте да коментирате. И да, чао!